И здравейте, аз съм iSelfless. Исках само да ви кажа, че доближих си малко микрофона така по-напред и мисля, че е малко по-добре. Напишете в коментарите дали така е по-добре или както беше в предното видео. Сега се насладете на видеото. И здравейте, аз съм iSelfless, това е второто видео на Survival Games. Играем на Survival Games Adrenaline. И това не го знам, но съм го играл, но не го знам. Доста далеч честовете и не знам дали ще успея да взема нещо, но все пак ще се опитам. И след това бягам назад, с надеждата, че там има честове. Не, нищо не взех. Някой със sword. Добре, няма никой. Обраха ли честа? Не. Тоя. Има храна. Лодка ще изфърлиме. Тук, тук има крафтинг тейбъл. Той на спални името няма голяма разлика. И тук има крафтинг тейбъл. Но има и чест с наградник. До оръжия нямам. Това ли е краят? Да, спомням си един път ме бяха бутнали тук. Аз си продължавах напред и си мислих, че ми лодваха чънковете. И ме бутнаха. Нещо меч пълса. Намират се някъде. Аз даже честно намирам. Значи, доколкото видяхме от миналия епизод, трябва да останем двама човека за дедът матч. После не се излиза от това. Няма смисъл. Освен ако не се излиза от там. Диамант, стрели. Кажи ми, че се излиза от някъде от там. Добре. Тук. Чест. Да. Аз съм X-Ray. Искам нещо друго. Тук чест. Бе. Тук видя ми се. Enchanting. Добре, и тук няма чест. Тук има чест. Надявам се да не е взет. Има лък. 2 айрон. Вода ми трябва. Трябва да се разбия някъде. И ще мога да си направя айрон меч. Но тук вода не виждам. Пропуснал съм чест. Супер. Поне. Имаме меч. Но пак не бих отказал айрон меч. Чакайте само да си оправим инвентара. Това не ми трябва. Добре. Тук има един чест, който стрели флинт. Какво нямам всъщност? Каска. Ето така. Тук. Май няма. То чест май аз го взех. Да. Бисквитки. Тук има чест. Още едно айрон. Вода бе. Дали ще успя да се разбия тук.
Аре бе, чупи се. Няма успея да се разбия тук. Ниц е тру. Само си фърлиме храната тук. Ще отида да погледна на спаун, макар че не съм много добре подготвен за спаун. Не съм много добре екипиран. Но ще погледам другите. Там чест ли виждам? Да. И ще отида да видя оня чест там. Само че то май се ходи от другата страна, имаше една стълба за нагоре. Нищо. Тук чест. Не виждам. Тук вече го видях. Ма някакво взема. Тук. Страх ме. Добре. Тук си излиза. Тук. Ето. Въдица. Аз явно ще взема някой друг да не я вземе. Тук е чест. Охо, тук има двоен чест. Който явно някой е минал през него. Или е доста шиван. Там виждам име. Охо. Леле. Бързо. И 2 диаманта. Леле, аз отивам на спаун за тъма меч. Колко айрон имам? 3. Нищо не мога да си направя ни бутушки, ще ми дойдат добре. Нещо друго. Добре. Трябва много да внимавам обаче. Защото там имаше човек. Аз не съм на фул кръв, а той е фул айрон. Само аз и той сме. Тук има също чест. Още стрели. Трябва да си ги оправя така. Доста по-пе от мене. Къде е? Ето го. Добре. Аз ще се скрия. Като стреля. О, фак. Не. Как ме убил е? Пак второ място, но как ти де. Това беше от мен, надявам се да ви хареса и този клип на Survival Games. Аз бях HiSelfless и чао!